Комат е строително-инвестиционен бранд с дългогодишен и богат опит на пазара с недвижими имоти. Най-новият проект на компанията е луксозен жилищен комплекс Dia Deluxe 2 в квартал Малинова долина, чийто строеж се планира да приключи в срок от 18 месеца. Най-важната мотивация за нас е доволните клиенти. Имаме направена първа сграда, която е на финала. Завършваме, буквално е пред акт 16. Това не беше мотивация да започнем да работим по тази втора сграда, която всъщност използва момента да каже, че тя няма да бъде една, а ще бъде затворен комплекс от две жилищни сгради. Казва се Dia Deluxe 2. Стараем се все повече и повече да отговаряме на нуждите на клиентите и те да остават доволни, защото в крайна сметка ние работим за тях. И в двете жилищни блокчета има подземни гаражи по едно ниво. Имаме открити паркоместа на партер. Имаме и по 4 жилищни етажа на всяка от сградите. В първата сграда са 17 апартамента, а във втората сграда са 12. Това, че са поскъпнали цените, нас не ни влияе, защото ние залагаме на висококачествени материали. Те винаги са си били скъпи и за нас единственият закон, по който работим неписан, е качеството. Първо, наблягането е за безопасността на всички работници, всички строителни бригади и включително и на техническите ръководители, инженерите в нашия колектив, включително и на администрацията на инвестиционно дружество Комат. Наблягаме много на конструктивните детайли, които са в самите сгради, за да могат да бъдат изпълнени правилно, да не бъдат с съответните разлики от проектирането, да бъдат изпълнени в разрез на проекта и да бъдат изцяло в една нормативна уредба, която да бъде достатъчно добра за нашите изисквания към самите сгради, които строим. Използваме определени видове кофражни системи, които са много напреднали в технологиите, за да може все пак тази сграда да изглежда в един прекрасен вид като грубо строителство. Използваме доста висококачествени профили за дограми, покривни системи, хидроизолационните системи, които използваме в самите сутеренни нива и в подпокривните и покривните пространства, са доста високо качество, с дългогодишни гаранции и с достатъчно добро обслужване, за да може в един даден момент това нещо, когато има възможност да се смени, да има добър достъп, лесно сменяеми. Доста интересни са като нововъведения в самите строителства. Използваме доста висококачествени фасади, които са вентилируеми, с повечето са окачени, с специализирани детайли. Продаваме и на етап зелено, съответно сега стойността на имотите е по-изгодна за клиентите. Съответно с развитието и с етапите на строежа цената ще бъде индексирана. Имаме сайт, на който може да следят развитието на нашата сграда и даваме информация за следващите нашите бъдещи обекти и проекти, които предстои да реализираме.